like to do on a hot sunny day is to go to the beach and lay out and surf. Казвам се Северина. Всеки път някой ме пита с какво се занимаваш и винаги ми е супер трудно да отговоря, защото определено не се занимавам с едно нещо. И даже занимавам се. Аз по-скоро правя нещата, които искам да правя. В някакъв момент те просто станаха моя работа и всъщност се получи много готино. Работя с деца. От друга страна, покрай работа с децата, исках да работя още нещо, което да ми запълва времето. Започнах да работя в българския екип на Greenpeace. И също така пиша от време на време, защото това съм завършила и така като хоби го правя, но гледам да не го оставам. Хода, пиша то, което винаги съм си представила, че като журналист правя. Всъщност пътувам и пиша на местата, на които съм била. Аз съм Дени, съм графичен дизайнер. Фриленс и работя. Не съм супер фен на коворкинг пространствата. Предпочитам аз да си създавам коворкинг място, в смисъл с хора, които горе-долу са на моята вълна или независимо съответно дали са в същия сектор. Да, обичам да си работя комфортно, честно казано, в смисъл, което не е винаги съответно значи, нали, да съм си вкъщи и по пижама. Понякога естествено и това се случва. Има дни, които просто усещам, че няма да ми се получат нещата и затова предпочитам да отида за един ден в планината или да се разходя или нещо друго да направя и знам, че на следващия ден сигурно всичко ще ми тръгне много по-добре. Казвам се Милена, занимавам се с туризъм, управлявам фирмата на баща ми, която е ски училище и туристическа фирма. Моята работа е свързана предимно с целият процес, който стои зад един лагер или една екскурзия от създаването на идеята за този лагер до реализирането. Цялата администрация във фирмата минава през мен. И е доста отговорна, натоварена, така напрегната и в последно време все повече имам нужда така да пътувам и да разтоварвам с някакви приятни спортове, особено летните спортове, много ми допадат. Аз казвам Паулина, занимавам се с транспорт, имаме транспортна фирма и аз с баща ми си я управляваме. Иначе, в свободното си време се занимавам с адски много неща. Започна от сноуборд, ски по-малко, каяци, колела, съркове. Работата ми за Greenpeace е естествено свързана с околната среда. Сега преди месец, кораба на Greenpeace, един от корабите са три, беше в България, два града, Бургас и Варна. Кораба беше тук да ни подкрепи климатичната кампания. И всъщност беше много яко, защото целият офис беше изнесен на морето, бачкахме от кораба. Аз се познавам и знам, че ако трябва да правя едно нещо, след година ще ми стане супер скучно и ще си тръгна. Аз нямам отпуска. Аз не си взимам отпуска за себе си. Аз не съм почивала за себе си да отида някъде от години. Да, рядко ми се случва да почивам повече от седмица. И сега тази година за първи път две седмици почивах и бях в Лимнос, в Гърция. И се учих да карам сърф и кайт. И всъщност това вече доста така ме мотивира да намеря начин да мога по-често да пътувам и да съм по готини сърф спотчета. И ако мога да си върша там и работата, ще е идеално. Наистина, нон-стоп съм някъде и от едно място отивам на друго, само че може би като си свикнал с тази динамика на живот и това някакси на мен не ми прави впечатление толкова, колкото на хората около мене. Да, на хора, които не са свикнали с подобно ежедневие, според мен ми изглежда като просто да се месиш от едно място на друго и да пътуваш съответно и някакси да си на една нон-стоп ваканция. Много често клиентите ми дори не разбират нито къде съм, нито къде съм била. Има естествено пъти, които просто и аз имам нужда да не си взимам компютъра и да знам, че не съм си го взела, защото нали, има и вариант, в който
дори да нямаш някаква много наложителна работа, ако си носиш себе си, ще си я свършиш. Няма да забравя първия лагер с децата, в който бяхме на Стара планина. В един момент вървяхме горе по билото. Аз се огледах, точно си говорих с едно от децата. И в един момент си помислих и викам, боже, тук е супер яко, а всъщност аз съм на работа. И в момента ми плащат, за да бъда тук. Много готино. Става, нали, не защото ти плащат, а защото просто си успял да направиш нещо, което обичаш работа. Аз не мога да си представя живота без пътувания. За щастие успявам да съчетая работата с спорта, който практикувам и пътуването. В днешно време всичко е онлайн. Гледам си камионите на апликацията, която имам, виждам кой къде е, кога е. Оправям се по телефона, взимам товари, адреси, изпращам SMS-и. И така всичко става доста лесно, дистанционно. Ами всъщност се оказа, да, че технологиите са нещо, което аз много време се дърпах от тях, защото бях свикнала много да пътувам, но в един момент се оказа, че технологиите адски много си помагат. Ами на мене ми дават свобода, честно казано, защото мога да си ги взема с мен където искам и да си работя съответно в друго място. И така лесно да някакси не знам, да нямам точен офис, ами да ми е в целия свят. Аз често пъти даже сме си говорили за детските лагери, дали децата да имат телефони или да нямат телефони. И всъщност ти можеш да използваш телефона и всичко дигитално, да го използваш по някакъв много готин начин. Ние използвахме последния лагер, направихме една акция, на която задавахме координациите на децата по GPS-те с телефоните си и откриха къде е пострадали с координациите от телефона. Технологиите вече позволяват от различни места да си свършиш нещата. Всъщност, едно от нещата, които ни събира с останалите момичета, е една организация. А в 2012 година една наша приятелка Съни, Станимира, основава организацията като място, в което да намериш хора и приятели, с които да споделяш страстта си към някакви екстремни спортове. Ние започнахме да ходим да караме заедно. Карахме сноуборд, карахме сърфове сме ходили, караме колела. Всъщност всичко това, което ти си търсиш, винаги някой, с който да отидеш. В това Берис попаднах супер случайно. Със себето се познаваме сигурно едни вече 20 години. И тя така съвсем естествено си стана част от това от Берис и покрай нея се запознах с момичетата. Викнаме на едно-две неща, които знаеш, че ми харесват. Всяка от нас също се занимава с всякакви спортове, катерене, даунхил. Така и доста често се събираме, караме, примерно, заедно сноуборд. В случая сега лято ходихме на Лимнос да караме сърф. За сърф кемпа реално разбрах от Loud Berries. Още миналата година там се събрахме с момичетата. Страшно много си допаднахме. И тази година решихме отново да повторим. И така, кефим се, като може нещо заедно да правим и се оцелиме, графиците съвпаднат, може да отидем някъде заедно. Е супер. Всяка си е различна, има своите интереси. Общо взето това, което ни обединява е, нали, спорта, адреналина. И съответно всичките ми приятели, те имат подобен, сходен начин на живот като моя, пътуват. Тази година си обещах за рождения си ден, че ще спра да мисля за напред и ще си живея в момента, в момента, който е сега. Защото много често изпускаш този момент и защото си мисля за другите.